Здравейте, какво става? А ти искам ви кажа. Първо, сега ще кача 49 епизод на Кошка Нос, докато снем този клип. Второ, това е 29-ти влог, който ще сня, кога ще карам в борт. Да, точно така, кинч, не ме интересува. Бейт, съжалявам. Продължаваме. Влизам в Ютуб. Да си кача клипа на Кошка Нос. Сега влизам в Ютуб. О! Не, няма съм ти да ми кажа. Да, сега ще кажете. Ай, Нико, ти видя една от песен да си ден. Ще правиш ли реакция? Да, ама не. Няма правя реакция, защото съм прекалено стар за реакции, не ставам за реакции. Последната ми реакция беше на Сузанита на без коментар, човек. Мисъл, защо? Спрестете се на пара реакция на Папи Ханс, Супер Пав, реакция на DCD и реакция на Махленски, на Вирго. Какво ще кажете за три реакции? Една си друга. Ей, не сега веднага, ами днеска веднага. Ей, днеска. Нема да съмира, никакви гледаш, това са гледания на чуж гръб. Т.е. от Дизизин ще събра гледания, от Вирго ще събра гледания и от Папи Хан ще събра гледания, така че Курми Бело Пис, няма правя реакция, защото така искам. Така, отиваме си сега да го кача това. Та да ви говоря за борда. Кво да ви говоря за борда? Борда ще е там, за тази врата. За тази врата е и колелото ми. Скоро ще има и колело влог. Yeah. Може и да, може и не. Ще видим. Бордвок. Бордвок ще бъде 34-тия влог. Не, 34-ти влог ще карам скейтборд. Решено. Точно така. Решено е. Решено е. Никой не ми казва, остана какво да правя в 34-ти влог. Решено е. Ще карам скейтборд. Удаях бюрото. Извинявай. Това? Ага, да. След това да ви спомена, че в момента този клип ще бъде около 4 минути, защото повече от момента, повече от да знам, повече от 15 минути не мога да снимам, защото нямам памет в телефона, нямам място за толкова клип. Бях записал някакъв около 10 минути 28-я влог, който трябваше днеска качен в 6 часа, обаче го качих в ЕСА преди малко, защото беше 10 минути и нямах памет. Беше грешен файл, не ставаше уш, да. Що пак не да не ми го защите. Сега също бях в Dual SIM камерата, като клипа ми е в The Genius. Що за Genius? Що съм с Genius? Защо стана? Четиринадесет годишен и 11 месечен нещастник с камуфлажен потик на каните ви снима видео, да. И ще приключате клипа с друго облекло, да видите, че имам, много дрехи. Реших за края на клипа да си облека от един от свитчерите. И от многото ми свитчери. Този. Който е много як. Мега як. Бо. А. Та. Обаче гледахте, аз бях Никола. Ще видим в... Ще видим. А, чао.